Здравейте и добре дошли в едно видео на The Forzos, в което днес ще направим нещо, което искате от толкова много време и това е точно така трапове. Втория епизод започнах да спамите в коментарите да направим трапове и аз казах, че нали, трябва да го си малко по-така интересно, да е, защото може просто да сложим един трап на едно място и да седи там, защото траповете сега ще разберете как работят, поне тези, които аз искам да направя. Преди да започнем видеото, в Зомбеге в момента има невероятни коледни намаления, така че в описанието ще има линк, ако нещо ви се харесате, може да вземете и нека започнем с това видео. И това, което искам да направим днес, ми беше предложено от един от вас, прати ми снимка на ютубера Broadband как го е направил, така че целият кредит отива към него. Ако искате да видите той какво прави, той също снима на The Forest, на много други survival игри, а като цяло много, много добър чуждестранен ютубър. Сега ще минем през траповете, които са предложени от самата игра, които най-обикновените са малки трапове за зайци, Molotov Wire Tarp. Всички ще ги пробваме, само това искам да кажа, обаче все още някой няма да ги правя сега, защото не мога да разбера. Трябва да разбера какво точно правят, да ги тестваме за накар и след това вече да ги сложим някъде да са поне малко полезен. Leaf Pile Trap, който предполагам, че е по някакъв начин да скрие нещо или да падна в дупка, макар че в самата игра няма как да копаете надолу, което ако го добавят, това ще бъде много интересно. Справите вие някакви там малки тунелчета и да влизате като някакви черви и там охлюви. Не знам какво говоря в момента, нека пробвам с траповете. Explosives Wire Trap, което е нещо като молотова, с същата идея е почти. Другите Advanced Trap, вече са някакви много по-големи. Deadfall Trap е някакъв много интересен, може да се направи стена с него, доколко знам, обаче няма го правим в момента, защото трябва да разбера как се работи с него. Rope Swing Trap е нещо много, много интересно, защото той е единствения трап, който мисля, че може да убие мутант с един удар. Няма друг предмет или трап или някаква постройка, която да убие мутант с един удар. Поне не съм запознат. Не знам дали да вярвам много на това. Happy Birthday Trap, трапа, който аз лично искам да използвам за това, защото така ми беше предложен и наистина трапа, който прави най-много смисъл. Deadfall малко не го разбирам, обаче те го тестваме в него, обаче Happy Birthday трапа е буквално като стъпят на квавеже, трапа скача и ги удря в лицето и ги убива. Би трябвало канибалите на един удар. Нулс трапа, който е със въжето, това сте го виждали най-вероятно във филмите, хваща ги канибалите за краката, там ги обръща наобратно, висят си, вие мои правите с тях каквото си искате, освен ако не могат да избягат. И други трапа мисля, че няма, поне не съм запознат с това. Има катапулт, обаче това не мисля, че ще е много интересно да го ползваме, но ще го направим. Спокойно всички неща ще ги направим, рано или късно просто отнима много време. Сега, като сме разгледали трапа, е да отида да си вземем малкото артефакт, защото ще ни трябва, ако успеем да направим самия трап кръг. Трап кръг, това малко изглежда като някакви там, все едно викам тук Вирго и Търъфа и да е някакъв трап кръг да извикаме канибали да ги трепим. Ей го малкото артефакт, че взимаме си го, сега в момента ще почнат да идват канибали. Там като го бях сложил не съм видял нито един канибал, нито един мутант, нито един заек, добре заек съм виждал, сега няма да лъжа. Обаче нямаше нищо, беше толкова спокойно последните два епизода, мисля, че. Да се върнем, ще използваме глайдера, вече почнем да го използваме просто етай, да отим на всяка къде, ако го загубим голяма работа. Забелях, че не е толкова много неща, само да проверя дали съм правилен с това, което казвам. Освен 8 въже, обаче, както казах, има начин по който да взимаем код. Ние имаме доста зайци и самите пръчки са много, обаче това не е толкова голямо. Ако го загубим глайдера, голяма работа ще направим. Айде един заек да хапнем, да пинем малко водичка, ако ми позволи. Добре, и сме готови да отидем на мястото, където поне ще е най-близо до нас, което е така казано равно и ще е хубаво място, къде да извикаме канибали, мутанти и всякакви други същества, които искат да дойдат да използват траповете. Взимаме си глайдърчето, качваме се отгоре и ще се спуснем с него, ще се опитаме да стигнем до там. Би трябвало да стигнем много, много места по самата карта. Дали мога да пусна и тук? Стой, добре, не падай. Стоя така, искам пробвам нещо преди това. Отиваме на Custom Building, втората, третата страница, моля да слагаме. Не може да. О, майко, вместо Ctrl натиснах Shift. Това беше много голяма грешка и за малко да провалим всичко. Не можем да строим по самия. Чай, тук имаш някакво малко място, където мога да сложа. Но не може да строим по самата кула. Защо? Добре, тя новите сгради са малко бъгави. Не може да правим. Значи не може да строим по тях, не може да слагаме нищо по тях. Защо? Да хапнем една билка, не върнем малко живот, защото това беше толкова близо да паднем, да загубим всичко и да трябва да започна самото видео отново. Да го взема и това внимателно. И сега скачаме 3, 2, 1. Няма правя някакви бъгове или там. Какво те ще си плаваме? Ще си. Какво говоря? Ще летим до там, защото това е доста близо. Сега в момента само не отива в дървета, защото това въобще няма да е толкова приятно. Окей, искаш да отим в дървета, това ми добре, защото отим в дървета, не просто са боски. О, мале, това беше много близо. Мястото, къде ще го тестваме, това е точно тук, до самите контейнери, до, може се каже, самата дупка, където. О, мутант, здравей, ами ние тук плаваме. Защо казвам плаваме, какво ми става? Да паднем и тук, внимателно. Трябва да науча как се. Ай, така се пада. О! Браво!
Това беше много добре. Тази Вирджина най-вероятно ще трябва да я убием някой. Правим тук заяц, бялите кулини. Обекаля доста канибали тук. Обаче не е проблем. Добре, това ще го метнем, ще го ставим тук. И вижте колко е. Добре, не е толкова равно, признавам си. Обаче слоняла дървета е доста голяма площ. Ето тук изглежда доста равно и сме тоже дърветата, защото ще ни трябват колко дървета трябва да ви много да ти натрапвате. Само да проверим. Ще ни трябва 4 дървета на трап. О, ами, това е, така казано, едно дърво на трап. Да ги пробваме как ще изглежда. Добре, сега въжете отпред. Значи би трябвало ето така да работи. Отново почва да вали. Не мога да повярвам. Защо? Защо ми го причинявате това? Ти пак точно не дай в момента, защото почна да вали. Ще изкарам кросбо, ще бия 3 стрелички и ти ще заминеш. Сега, как да почнем да го правим? Значи първият трап ще е точно тук. Това е доста лесно. Но другите, как, къде, какво? Аз ще почнем на едната страна. Примерно, ето така се опитам самите дървета да са едно в друго. Мисля, че те ще е добре. Я да го видим къде ще отиде в момента. О, това е перфектно. Това е наистина перфектно. О, боже му. Добре. Знаеш, какво с теб ми писна. Ева, участвам съм. Чакай, не съм го презаредил. Добре, сега моя дойдеш. Ще се опитам. Стой. О, не. О, лимай. Скоро не съм се бил с мутанти. О, това пуска много кръв. И още една стрелечка и трябва да си готов. Или готова. О, не. А значи зависи дали го оцеля в главата. Още една. Значи 4 стрелечки. Взехме ги 4-те, което е хубаво, ще вземем броня. Сега си положим траповете, защото трябва да го измислим как ще стане. Голям кръг май ще е. Доста голям кръг ще е. Не знам под какъв ъгъл да го правя това, обаче ще се опитам да е почти едно и също. Защо? Тая ръка не ми трябва. В момента не виждам къде го са. Добре, що ме птичка разбирам, но моля да се смъкня. Мерси. И този трап ще е точно тук. Другият трап е точно тук. Това е супер. За сега се получава. За се получава много добре. Следващия е точно на това място. Добре, няма да е перфектен кръг. Не знам как да направя перфектен кръг с тия трапове точно, но в момента се опитвам да са почти едни и същи. Махни са. Махни са, в момента ми пречеш. Този ъгъл тук е добре. Този е супер. Този е малко по-голям. И този е малко по-голям. Да видим дали ще се получи така както искам, защото сега в момента тук трябва... Уу, това дали ще е точен ъгъл. Я проверим. Малко е... А не, всъщност е добре. А сега последният трап, дали ще е точния размер. Оре, майко, това май ще е точно. Чакай. Не мога видя къде трябва да го сложа. Значи, ето така го слагам. Добре, не е точен размер, обаче се получи. Това стане много красиво, не знам защо. Да направим примерно ето този. О, те са пръчките за самият трап. Добре, ще ни трябва доста въжета. Тук слагам каквото има. Значи останаха 120 пръчки, което това ще е доста труничко. И 28 дървета. Еми да се захващаме, да ги цепим, да ги правим куча, ги правим тези неща. Само не трябва тия дървета да падат върху глайдера, защото му мисля, че може да го... Всъщност, ако билдинг дестръкшън е пуснато, т.е. деактивирано, би трябвало да не го чупят. Но сега това дърво ще не иска пада, ако става стих. А, добре, тази стана още два пъти и ти си готово падай. Това трябва да е около 5 дървета. Падни. Падни. О, боже мой, благодаря ти. Лека полека почвам да ги слагаме. Значи това. Този трап също не искам да го правя си още. Искам тези да ги видим тук. Да сложим на всеки трап по 2 дървета. Първо най-по 3 да ги сложим. Не искам да ги завършвам, защото като ги завърша, мога да стъпя в тях. Което означава, че ще ми вземат 9. Нямаше как да не си направя един малък огън и един малък шелтър, защото все пак ще стане всеки момент. То вече е вечер. Някакво става. Някакво повече да става вечер. Но кога ще може да спим? Това няма да е скоро. Някъде чувам мутанти или канибали, които се смеят, което, как знаете, това не е хубаво и самия огън ги привлича, поне така казват. О, мале, това е канибалче, което бикаля и търси нещо. Не бях срещал скоро някой и тук си събирам спокойно материали и всичко и за нещо се показва от нищо. Най-накрая мой спим. Добре, нека да спим и сега. Вече сме готови. Събрахме много пръчки, събрахме... Ох, добре, чай се стреснах, това беше самия шелтър, в който спахме. Всичко е готово, само... Ох, това е заек, майко, защото всичко ма стряска днес, не мога разбера. Това е много дървета, трябва ни само 3, а не чай, 4 ни трябва, така че това ще го вземем с нас. Имаме пръчките, имаме дървета, така че нека започнем сега тук какво иска. Една пръчка, едно дърво. Едно дърво, тук ще иска една пръчка, едно дърво и едно дърво. Мисля, че всичко е готово. Сега, как ще изляза от тук? Мисли, защото сега какво може да направим да избягаме от тук? Мисля, че ще направим на стена, най-обикновената как?
каменна стена, която да е някъде точно ето тук, сега малко настрани. Искам само два камъка. Качваме се на нея. Ако скоча... Добре, сега как мога вляза вътре? Мисля, че поето тези неща... Не мога. О, не. Дали мога прескоча? О, не мога. Обаче не ни хвана. Нека да пробваме същия метод за отвън, т.е. как да влизаме от вътре. И дали мога прескоча това? О, мога. Ами, това не е най-хубавия начин, по който... Оу, да, това ще е гадно. И всеки път иска една пръчка. Трябва да съберем още малко пръчки, защото в момента е буквално нула. О, тая пръчка падна от Господ. Благодаря ти, Господи, наистина. Да се заредим с пръчки, да влезем вътре, да сложим артефакта, да дойдат канибалчета и всяки други неща, които искат... О, тъкмо за вас говорим, значи ви в момента пропускате забавата. А какво се случва в играта? Защо този канибал в момента е тук? Теб ще вземем да те използваме за примамка, няма с нея какво да правите. Добре, в момента ще сложим ето тук и... Да, имаш хубава заден част. Дали от тези този камък мога да скоча вътре? О, това е още по-хубаво, значи те мога ги махна, които са е там отвън. Затягайте кланите, защото сега вече започва истинския екшън. Не, ти не си екшън на тая птица, която... Ти стъпа на трапа. Ако активираш трапа, на теб нищо не се случи, обаче аз разгубя една пръчка, която една пръчка е доста. Да извадим артефакта, да го направим на червеното и... Тук вече започва истинския бой. Забиваме го по средата и... Чакаме. Трябва да почна да идват канибали. Имам буквално за около 26, 7, 8 канибала някъде. Просто да убия и... Да, след това вече сме аут. Да се качи на малкото камъче, което имаме тук. И да почнем да гледаме откъде ще дойдат първите канибали. Надявам за някакви мутанти, защото мутантите не се афектират от тези трапа. Со, взимаме демидж, обаче е никакъв. Оле, майко! О, защо не идваш? А виждаш, че има трап. Не, той няма как да види този трап, така че тук има двама, трима. Още има... Стъпи, стъпи! Още има, още... Опа, его единия, добре. Сега теб трябва да вземем по някакъв начин. Добре, трупа ще го оставим там. Надявам се да активира трапа. Това ще е хубаво. Здравей, какво става? Значи това работи. Обаче трябва да ги активирам много бързо. Чай, единия... Ти... Нямам идея. Не е толкова... Ефективно е за... здравейте. Ефективно е, обаче иска толкова много реакции. И то са самия артефакт. И пръчки, защото трябва да направим такова пръчки да има тук вътре, обаче това е накратко ферма за кокали, а те стъпи, стъпи да има. Колко още мога да хвана? О, 14 пръчки, аз съм съгласен с това, идвайте, дай дай стъпи. О, не, какво стана с тебе, това беше трап, колкото, о, сега в момента плача, чай, ти стъпа в трапа, той е набучил, о, не, това... Това не мога да покажам. YouTube извинявам. Дайте, дайте, идвайте на самето трапове, хора. Исках толкова много време трапове. Това се получи много успешно. Значи много канибали. Ма след това ще забием синьото да се махнат от тук и да видим колко трупа на канибали сме хванали. Да се надяваме, че ние самите няма да стъпим. О, не, какво стана с теб? Да се надяваме, че ние самите няма да стъпим в трап, защото даже не видях да ни взимат демидж. О, това е мутант. Значи, сега сме завели, даже този артефакт може да дойде новия мутант, който. Моля те не. Оле, там има два. Тук има... Оле, чай, това колко са... Това са 4 мутанта! Защо? Аз не съм готов за това. Още ли чувам? Ужас, той е синя, той е ония такъв. Ужас. То спак заева. О, не. Не. Добре, вие сте... Активирайте всички трапове, не ме интересува. Добре, моля ли цели от тук? Кажи ми, че мога. Май, моля. О, моля цели. Добре, активирайте всичките, защото не може да влизате. Това трапа е той замина. Това е хубаво, обаче вие сте син, така ще се скача на тези камъни, следващите какви тактики правим, ще ги целим от точно тук. Майки оцелих. Значи те някак да влязат вътре, освен ако някак не се бъгнат. Да, да, оле, мале. Самия калмен, о не, теб то цели също. Самия калмен може да влезе, защото той се чаржа по някакъв начин, мисля, че може да прескочи самия трап, обаче ти си... А не си готов, о, боже мой. Добре, той син е един е готов, сега другия син трябва да го активираме. Ти като стъпиш, я тъпим в момента. Това ще е втория трап. Два трапа и те заминат, поне ако са нормални мутанти. Защо калмена не се активира, сон не се агресира? Та има бебета, тук те... О, активирахте всички, точно те, точно те. Оле, майко, нещо му отсили. Какво му? Нещо му отсили, не мога разбира какво. О, това бебе... Ти прескачаш стена... трапа.
Добре, ти също си готов. Оле, това трябва да го вземем, да го забием. Махай се. Активирай синото. Завия го тук да се махат всички, не ме интересува. Не ме одрай, глупо, не се мятай. Аз клекнах и го дожнах по някакъв начин. Добре, сега вас трябва да премахнем. Ето едно. Тук не знам дали има друго. И там отвън има едно, обаче някакво го правя. Той капан е хванал, мисля, че най-много канибали и мутанти. А не, тук има много повече. Теб то цирят много. Добре, ще спой. Извинявай. Не исках да видя как го правиш това. Ще ти го отвърме отново. Я стъпи. Ева тук. Внимай ако правиш. Не казах да дойдеш по такъв начин, обаче. В момента сме в ринга с мутанта. В момента сме в истинска битка с един мутант, който се опитва. Аз не мога оцеля. Вече е целя в кръв. А, той е готов. Супер. Сега да видим един мутант. Тук има, мисля, че два. Тук има още един. Още един. И мисля, че това трябва са мутантите, които сме хванали. Да активираме отново всички трапове. Да се опитаме да не стъпим в тях. За да стъпим в тях, трябва да сме пред тях. Сега вече може да започнем да вземем тупове. Значи един канибал. Втори канибал. Това ще е сравнително лесно. Тук бебето има. Тук има три. Май, това е много. 3, 4, 5, моя пропускаме, не ме интересува толкова много. 5, 6, тук има още един. 7, 8, 9, оре мое, това са много канибали, а те има още, не, това не е труп на канибал, 9, 10, 11, тук мухите просто стават нетърпими. 12, 13. Ето има още един и... То струпство да спълна. Добре, трябва да взема бързо. Не ме интересува, буквално трябва да взема бронята. Не искам стрелите, взема бронята. Добре. Бронята ме интересува повече, обаче един труп се деспълна, което не е хубаво. И ето и стрели, някакви други мутанти. Пропуснах няколко мутанта. Сега да ги запалим, да видим как ще изглежда това, ще е много, много... Не че ми трябва толкова много кокали, обаче... О, боже мой, FPS-а ми падна малко. Всеки момент трябва да са готовите и канибали да са се сготвили да изнесем техните кокали. Да видим дали ще фръкнат на всяка. Защото мисля, че пускат по... Колко? По 7-8 кокала на... Канибал. Вау. Това е доста. Мога да се взема колкото искам, доста кокали ми трябват, не мога повече. Лично аз мисля, че това е доста успешно. Един наистина хубав капан. Благодаря на човека, който ми го предложи, с това, че ми прати самото видео на Broadband и снимка на самия капан, за да видя какво представлява. То не е толкова трудно, аз буквално имах някаква почти същата идея, но нямаш да е в кръг. Мисля, че това ще е от този епизод, хора. Направихме точно това, което искам. Самия трап кръг. Тоест кръг от капани. Получи се невероятно. Единственият проблем е, че самите пръчки на всеки капан иска по една пръчка. Един канибал, накратко една пръчка. Благодаря, че гледахте, надявам се ви харесал. Ако е така, забравя, ставите много харесвен. Да си сигурен, ставите Haribo. В ZoneBG може да използвате кода HARIS 10% отстъпка и в описанието ще има два линка за стенки, за които също може да използвате кода за 10% отстъпка. Също така, в момента в Zoom има невероятни коледна валина, така че в описанието ще има линк. Ако нещо ви хареса, може да се вземете. Благодаря, че гледахте. Дождете.